السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. نچاوا چه پوپتیانا بوگا سی سس زنانیا تو اس سس دوبر سویت دا проповядвате и така да говорят с другите, които е най-добро нещо, наистина, който е заблуден от пътя на Бога. Бог го знае най-повече и който ще бъдат напътствани, Бог знае ги по-добре. В различните страни, в джамати на света, в своите събрания за шура, те говориха за това нещо и също и правиха програма за в събранието шура, че как ни е работата за проповед и как ще разпространяваме истинското съобщение на Ислама във всичките сфери на своята държава и как ще разпространяваме това или как ще поправим по-хубаво тази работа. Джамати Ахмади Велико Бартания в тази година събранието Шура те избраха тази тема и говориха в събранието за тази тема. И така, избирайки с програмата за се изпратиха на мен, но ние трябва винаги да помним, че дали то е за тази програма е за проповед или за друга работа. Мъже се шура, събранието за шура, когато те правят програма и различни членове на членовете на Шура, те говорят и говорят за своето мнение и събирайки всичките мнения, те правят едно мнение и да изпълняват това мнение, те приготвят една програма. Така те за решението изпратят към халифа на епохата и когато има решение от него, тогава всичките си усилия и да
работят по тази програма и да казват на другите, това е задължението на членовете на събранието Шура. И това е задължение на всичките ахмади. И това нещо, което за проповед има, че как да поправим и по-хубава програма за проповед. И тази година беше в събранието Шура в Великобритания и в другите държави на света. Ако те говориха за тази тема и след решението на халифа на епоха, изпратихме тази програма на различни джамати да изпълняват тази програма. И всеки член на Шура, събранието Шура, съвет, събранието, което беше за съвет, и всичките трябва да опитват да изпълняват тази програма. А да не мислят, че само това е само за проповед и само за секретар за проповед е дължен да работи по тази програма. Или ако има програма за другата, други отдел, само този секретар е дължен за това. Наистина да изпълнява тази програма. И техните секретари са задължени, но особено за проповед и за възпитанието те са такиви отдели, където всеки държен и всеки държеник е държен за работи по тази тема и той е задължително да изпълнява тези неща. Затова на всеки държеник, който има работа по джамата, то е искам да посветвам на тях, че по тази тема в джаматите да изпълняват тази тема, програма, те трябва да дадат един пример. И бъдейки част от това, за членовете на джамата трябва да изоставят един добър пример. Дали е какъв държеник, той може да участва в проповед с различните начини и ако те изпълняват тази програма, тогава те са примери пред членовете на джамата и много ахмади ще станат такиви, които освен те някой да посветва на тях или да обръща вниманието им към тази тема, гледайки тези примери, те сами ще изпълняват тази програма и ще опитват да разпространяват истинското съобщение на исляма. Някои секретари, те нямат толкова работа за своя отдел, те могат да дадат повече време. Само намерение трябва и желание трябва. Но национал секретар таблиг, че каквото те правиха програма, то всеки местен джамат, проповед, който секрет таблиг има, той трябва да знае за тази програма. И не само това, всеки член на джамата, който те имат част от тази програма, и тази и част, който не е за дължените хора, това трябва да пристигне до тях. Но най-повече този стих, който рецитирах в това Бог, който посветва на нас, трябва да го разбираме и чрез това всеки секретар таблиг трябва да работи. Всеки дълженик трябва да работи и тези и хора, които проповядват даяне хусуси, аз особено казвам за тях, че тези хора самите представиха себе си за проповед, че ние от другите членове на джамата повече време ще дадем за проповед. Ако те ще дадат своето време и ще има и знание, но няма да се обръща внимание към тези неща, които Бог казва тогава,
няма да има този беркет, няма да има добър резултат, който некъде има в това место. Но Бог, обръщайки внимание към това, каза, най-първо е хикмат, знанието, и след това е добър свет, че Муъзатил Хасана, и трето, когато говорите, представяте своето нещо така, което е с най-добрия начин. Сегашните ходжи и терористичните организации заради своята людост, без имайки знание, те толкова опетняваха на исляма, че не мусулманския свет мисли, че ислям няма знание и няма и наузбилля мин зай, това е религията на неграмотните хора и само тероризма е учението на исляма. В такаво състояние, като заповед на Бога, ние трябва да проповядваме и винаги трябва да продължим да проповядваме, и това е задължението на всеки ахмади. И за това, важността за това, най-повече, най-първо трябва да разбира дължените хора в джамата. В миналите 2-3 години тези терористични организации и ходжите толкова опетняваха на исляма и медиите толкова излъчваха тези новини, че тук имаше една анкета в това, че за ислям, връзката исляма с тероризма и жестокост, и че мусулманите дали са добри или не, питаха въпроси, повече отговориха, че ислям е религията за тероризма и мусулманите не няма да ги харесваме на мусулманите, не искаме, че в нашата държава да има мусулмани, и тези хора са вредни за държавата. И преди няколко години, когато беше анкета, резултат беше обратно за това. И повече хора по това време мислиха, че мусулмани са добри хора. В такава положение ние трябва да разбираме, че колко труд трябва и както Бог заповядва на нас, ние трябва да проповядваме. Бог най-първо, който разказва на нас, че със знанието трябва да проповядваме. Какво означава хикмет? Много значение има за думата хикмет. И за успешен проповед трябва, че ние трябва да знаем за своята вера, че гледайки тези неща, ние трябва да проповядваме. Хикмет означава знанието, че когато човек проповядва, той трябва да има знание. Някои хора казват, че ние нямаме знание, затова не може да проповядваме. В тази епоха не мога хора да казват така. Ние със знанието, обещания Масия алейхиссалату ва-салам, толкова неща то е дал, е и в литературата на джамата това знание толкова е разпространено, че за малки, с малкия труд много знание човек може да има. И така и въпрос и отговори в аудио и видео има много програми и от вебсайт много хора, когато даваме това съобщение на тях, на другите, те казват, че ние нямаме време да говорим с вас. На тях човек може да дава брошър или адрес за вебсайт, може да ги дава. И онези хора, които имат интерес, и много хора и такива има, които имат интерес, те когато нямат време за разговор, но те могат да четат. И много хора казаха, че ние така взехме знанието за исляма.
И най-първо трябва да увеличаваме нашето знание, че когато говорим с някой друг, тогава така да говорим. Както те искат от нас. Другото ние трябва да знаем, че в нашата литература и в вебсайт, къде има отговор за тези неща. В различните религии, които имат връзка с хората, и има и такива хора, които отказват от съществуването на Бога, както те мислят, както те искат, трябва да им разказваме това знание. Друго хикмат означава, че трябва да говорим, че с такава начин, който е твърдо и хубаво. А да не е така, че да разказваме това знание, да обясняваме това знание, да повече да разказваме. Затова да не говорим дълго, гледайки обвинението, трябва да отговорим с добър начин. И това е работата на отдел Таблиг, че в положението, както те имат, гледайки тези обвинения и техните отговори, се събирайки на едно място, трябва да ги дадат на джематите. Повече хора да имат знание за това, те да знаят знанието срещу тези обвиненията. И хикмат означава справедливостта, да не говорим така с другите, ако има разговор, че които да бъдат против нас, да станат против нас. С благословията на Бога в джамати Ахмадия, обещание Масия алейхи салату вассалам, неговото възпитание и литература, и от литературата на халифите, няма такаво нещо, но и другите мусулмани и хората на другите религии, те гледаме тези неща при тях. Мусулманите, които са против нас, те срещу обещания Масия алейхи салату вассалам, такива обвинения обвиняват така, които могат да обвиняват на другите пророците. Много големи хора има, които в своите мисли, че те са велики, но така те обвиняват така обещания Масия алейхи салату вассалам, с които те обвиняват на другите пророци. Затова отдел проповед Таблиг трябва да се събират тези обвинения и да дадат отговор за тези обвинения и да разпространяват в джематите. И това е на обещание Масия алейхи салату вассалам. Тези неща започнаха от неговото време. Хората обвиняваха така на него. Така тези обвинения са срещу тях и тяхната религия. И от такава време обещание Масия алейхи салату вассалам дал отговор за тези обвинения и от техния литература той е дал отговори. И той е казал на мусулманите, вие както обвинявате на мен, това обвинение не е срещу мен, това е срещу исляма. Отдел Таблиг, както им казах, че те трябва да публикуват в една малкия брошер, в където има такива обвинения и отговори. Ако повече хора искате да работят за проповед, тогава този труд трябва да прави този отдел и да харчат пари за това. И така и хикмат означава самирение. И самирението по времето на проповед и да използвате разума си, то е много задължително. И когато ще говорите с недобър начин, тогава това отнася лошо действа на другите. Ако някой се ядосва, трябва да говорите с мирно с него.
онези хора, които обвиняват на учението на исляма и ядосването на тези ходите, така те обвиняват на исляма заради тях. Ако те говорят с смирение и с добър начин, тези обвинения автоматично свършват. И хикмат едно значение има пророчество и чрез това за разговор има това означава, че ние Куран е Карим, което е откровено, беше откровено на пророк Мухаммад мусалам салам, трябва да проповядваме чрез неговото учение. Онези хора, които обвиняват на исляма и които хора имат интерес към тях, ние гледах, че когато говорим чрез Корана, стиховете на Корана, това действа на тях. И това едно значение има, че да спирате от неграмотността, така да говорите, че другото, което с ясно нещо да разбира и да изчезва неговото неграмотността. Пророк Мухаммад Мустафа салалаху алейхи ва салем така посветва, че да говорите чрез разума на хората. И също тази дума означава, че както истина има там, трябва да говорите винаги. И чрез истината, и както има състояние, така трябва да говорите. А да не само да действате вашите думи, да говорите не истинските неща. Такиви неща, които са против истината, те действат лошо на другите. Защото истината излиза наяве на няколко време. Затова винаги чрез истината трябва да говорите. И хикмат също означава, че както е времето, така да говорите. Че ако да мислите, че с едно нещо човек ще се ядосва и няма да има там проповед, там ще има кафга и тогава не трябва да говорите така с него. И да пазите от себе си с такъв начин, срещу това да говорите такаво нещо трябва да говорите, което е много добър и другия човек да разбира това нещо и да вие да приближавате, вие да имате чрез този разговор. Някои хора говорят в едно събрание едно нещо и другия човек слуша и това действа на неговото сърце. Но разговорейки да не мълчете след това събрание и мислейки, че след това ще говорим повече в същото събрание, те продължават да говорят и повтарят тези думи, че така той да бъде съгласен с него, така говорят, така проповед, така другия човек се ядосва, онзи човек, който може да приближава, той отива далеч. Тези неща, които действаха на неговото сърце, те изчезват от него. Затова, гледайки времето и гледайки състоянието, трябва да говорите. И това нещо, това означава, че е проповед, където постоянно трябва да проповядвате там. Има нужда да имате повече връзки с хората, с своите лични връзки. Ще знаете състоянието на хората. Затова ние в работата на проповед трябва да имаме и постоянно трябва да работим. А да не само, че през година, през година само един път или два пъти да прекарваме 10 дни за проповед. И раздадохте брошури по улиците и мислихте, че
изпълнихте своята работа за проповед. Тук участвастите има различните, има и такива, които са млади, има и такива, които са стари. И докато те нямат асайлем, повече те имат време, те имат много време, затова такива всичките хора, както те имат здраве и възраст, те трябва да постряват себе си за проповед, да разпространяват литература, те трябва да дадат повече време, те нямат, не знаят езика, но те трябва да вземат литература и касетите. Ако на улиците те ще раздават програм, литературата, те трябва, постоянно трябва да дават програма. И тези хора, които искат асайлем, те могат да работят за това. Има севаб и добрина. И така те изпълняват задължението за проповед. И с този бъркат техните асайлем те могат да вземат бързо. Но за постоянно проповед тези неща трябва да даде отдел за проповед. И така и литература те трябва да дават на тях. И така те трябва да работят, което в значението на думата хикмат разказах. В който дръжните хора трябва да участват. И старите членове на джамаата трябва да участват, а не само да казах, че които искат асайлем, те трябва да работят. Всичките даяни, специалните даяни лела, които ще... А да не, те са по името даяни хусуси, но те трябва да излизат в това поле и да проповядват. Състоянието, което има в света, да разказваме това състоянието, ние... Трябва с ясно да казвам на всичките, че това положение, заради това има, че ние работим само за светския свят неща. Само има сега този път да елате пари Бога и да търсете за истинската религия. Моизатил Хасана, в това има заповед за проповед, че това има, че как да проповядваме, че със смирение и така да проповядваме, който действа на сърцата и с този начин да работим за Бог, с хикмат и за добър съвет и с знанието, което това заповед да проповядваме. Това е нашата работа, ние да вървим по този път и постоянно трябва да работим. Това е нашата работа. Резултатите, Бог каза, че аз ще дам резултат от тези усилия. Кой ще бъде заблуден и кой ще бъде напътствен, това само Бог знае. На друго място каза, че вие с насилие не може да напътствете на никой. Вашата работа е само да проповядвате, да разпространявате съобщението, да разказвате за исляма, да разпространявате това съобщение на всеки човек в света и красивото учение да разказвате на другите. Това трябва да работите и проповядвате. Човек не знае за невидимито, то е да харчи времето в немислените неща, че там само да проповядам, където действа, човек не знае, че къде ще действа неговите думи, но Бог казва, че вие не знаете това, че къде ще действат тези неща или няма да действат за това. Чрез този заповед на Бога, ние не знаем за резултата, че защо не излизнаха позитивен резултат, защо не 100% хората, вземайки нашето съобщение, не стават мусулмани.
ако Бог ще пита на нас, който само това ще пита, че дали ние разпроснахме това съобщение, дали ние проповядвахме или защо не проповядвахме и защо не подчинявайки заповеда на Бога не проповядвахме. Кой ще бъде напътстван и кой ще няма да бъде напътстван, то е само Бог знае. Ако ние ще изпълняваме своето задължение, тогава хората в света няма, след смъртта не могат да казват, че ние не получихме съобщението за исляма. Че защо има обвинение срещу нас, ние не получихме съобщението. Някои хора слушат и мислят, но заради някаква стена те не могат да приемат това съобщението на исляма. Преди две дни в един мисионер от Европа написа, че този човек, който се срещна с вас в Германия, той участва в годишно събрание. Този нещо действа на неговото сърце. Много пъти той иска да прави бед, но пак има някаква стена. Това знае, само Бог знае, че дали той ще приема или няма да приеме. Но ние изпълнихме своето задължение. Ние проповядвахме истинското учение на исляма на него. И за проповед някои хора питат, че проповядвайки вие колко ахмади направихте, и така и казват, че мусулманите не мислят, че вие сте мусулмани. Че така колко време ще има за разпространяването на учението на исляма, съобщението на исляма в света. И също те приемат, че вашите думи или неща са, разговор са много хубав. И много хора питат на мен, и така и питаха по времето на Германия, един журналист питал. Нашия отговор винаги е това, че ние имаме заповед от Бога да проповядваме, да разпространяваме съобщението. Ние ще изпълняваме тази работа, ние ще продължим да вършим нашата работа. Кой ще бъде напътстван и кой няма да бъде напътстван, това само Бог знае. Ние, който работа имаме, ние ще изпълняваме нашата работа, но с това Бог е обещал, че Бог и неговите пророк ще побеждават, иншаллах тала. Затова ние имаме тази надежда, че иншаллах тала, един ден повече хора ще стане с нас. Иншаллах тала. Обещания Масия алейхи салату вассалам, тълкувайки този стих, който рецитирах, няколко места той казва, за себе си той казва, че как понякога противниците на исляма, че искаха той да се ядосва, но въпреки това, той починявайки този стих, той е пазил мира и пазил да няма да има кафга там със своято характер. Той пише в своята книга, че Бог знае, че никога аз, когато има време да дадем отговор, винаги съм бил самирен и никога изоставих мек език и винаги използвах меки думи, че понякога противниците използваха най-лошите думи и за ние така използвахме това време така срещу тези противниците, които са лоши ходжи и лидерите, които така действат на обикновените хора и които те написаха лоши думи, давайки отговор,
така със смирение, че народът да няма да имат кафга в народа. И за това така отговор дадох, че този отговор дадох, няма да има нужда да има повече зор или няма да показваме такаво нещо, къде да стане кафга. Този, който има, няма от себе си, то е само от стиха, починявайки този стих, използвайки знанието, тези думи написахме. Когато има малко строги думи, те са чрез този стих, че тези думи така да използвате, който е, е както времето трябва да говорите или пишете, така да говорите и пишете. И да трябва да дадете отговор така, както се нуждае времето. Но обикновено да имате смирение, че така използвах тези думи само по това време, когато, че когато обвиненията и пасуването на враговете пристигна до свършен начин, и когато те използваха такиви лоши думи срещу пророк Мухамед Мустафа салав салам, че може би чрез тези думи да стане кафга в народа, тогава ние използвахме тези строги думи срещу тях, където има такаво състояние. Там джадину билати асан, там със малко, със строго. Строго нещо трябва да използваме, трябва да дадем отговор. Затова истинския сел е това, че да няма раздор, да спираме раздор и кафги, това е истинското съобщение, и да разпространяваме съобщение с добър начин, това състои дължително. Той не използвал този път, който използваха неговите противници. Той също каза, че трябва да подчиняваме законите на държавата. Така той използва знанието и така използвал, но където има нужда да бъде строг, там той също написал тези неща. На друго място той каза, че стих джадилхум билати асан, това не означава, че толкова смирение да показваме, че да казваме които лошите неща, други да казваме да те са добри. Онези хора, които казва, че той е Бог, и на нашия пророк той казва, че той е не истински пророк, че ние как може да казваме, че той е истински човек? Това не е муджадрасана. Това е измама със себе си. Затова винаги трябва да гледаме тази разлика, че да няма да толкова да се навеждаме, да мълчим за проповед, че толкова да мълчим, че да не дадем отговор с истинския начин. До нямаме правим кафка, но до една граница с техните думи трябва да им дадем отговор. Където враговете излизат от границите да обвиняват, но и техните неща са такиви, които нямат граници и те използват лоши думи и пасуват, там трябва да спираме кафга, трябва да им дадем строг отговор. И така и той каза, че смирението не означава, както преди ви казах, че мълчайки толкова да имаме страх да казваме да, както той казва, и да на лъжата да казваме, че това е истината. Знанието трябва да има там. С мек език и с морал трябва да дадем отговор. Но да лъжат, за лъжата да казвам, то това е лъжа. Но винаги трябва да помним, хикмат не означава да се страхуваме и хората да приближават, да не говорим с лъжата и да казвам, че каквото лъжа ти говориш, това е истина.
по името на свобода такива такива заповеди има, където шария не разрешава. Ако някой говори срещу тях, че там те обвиняват, ахмадите казват, че те са далеч от тероризма и казват, че те ние харесваме мир, но в няколко неща те казват, те също са много строги. Например, където да ръкуват с жените или където има хомосексуализма, и в Германия те говориха за тази тема. И за моя отговор някой написаха против мен, но повече разбираха, че какво е истината. Ние няма да правим кафга с другите, но което е неправилно, ние трябва да казваме, че то не е правилно. Преди няколко дни в Великобритания един член на политическа партия, той беше известен, той ще стане главен за тази партия. Той каза, че той няма да стане лидер за тази партия, защото той е срещу хомосексуализма, друго той е срещу аборция. Те са девет неща, той каза, че в нашето общество хората не могат да слушат за това. Докато е въпрос за хомосексуализма, Коран и Библия, онези хора, които вършат този грех, в двете книги се има наказание за тях, на аборция, в няколко неща ние казваме, че то е позволено. И така и другия лидер на политическа партия преди няколко месец, за толко той отказва от лидер, че той тия беше против хомосексуализма, за тия каза. Аз съм своята вяра, той каза, че аз съм между вярата си в политическа. За това той каза, че ще пазя своята вяра и ще изоставя партията. Онези хора, които са светски хора, които нямат такава връзка с истинския начин с своята религия, ако те жертват своите материалните неща за своята религия и не показват, те не мълчат. Ние, които вярваме в крайния шария на Бога, колко нашата вярва трябва да бъде твърда. И в нашите светските работи и връзките за проповед с хикмет и с добро знание, ние трябва да дадем отговор за тези неща. А да не за своите материалните неща, да имаме страх от тези неща. А нито за да казваме, че да, че ще нямаме да имаме връзки с тях. Ако с добър начин ще говорим, тогава връзките ще бъдат по-силни. И друго, Бог за. Преди ви казах, че Бог знае кой ще бъдат напътствани и кой няма да бъдат напътствани. На когото Бог ще напътства, неговото сърце Бог ще отвори. Тръжните хора най-повече трябва да обръщат внимание към това, че те повече показват страх. Не трябва да гледат на противниците. Враждебността отваря пътища за проповед. Обитани Масия каза, на друго място, колко ще има повече враждебността, толкова има повече сила в истината. Че земеделците знаят, че колкото има топлина, толкова има дъжд. Че колкото времето стане по-топло в май или юни, когато има в юли и август дъждове идват, тогава повече дъжд има. Това е от природата. Колкото има враждебността срещу истината, толкова то е показал своята светлина. Ние сами използвахме това. Където има повече враждебност срещу нас, там има един нов джамат. Където хора, слушайки тези неща, мълчат, там няма има развитие. Ние гледаме тези неща в нашето време. Преди няколко време в Германия, много известен не ахмади
Алжазайр, той се срещна с мен, че сега вашия джамаат има много проблеми в Алжазайр, това е истината, но проповедна джамаата, той е пристигна до всичките качета на страната за тази враждебността. И хората сега знаят за джамаата. Той каза, че толкова, които хора знаят сега, то вие нямахте да вършите тази работа в 10 или 20 години. Там ахмадите също пишат, че когато има по-добро време, и много такива места има, където хората са готови да приемат ахмадия джамаат. Тези враждебности, няма да се страхуваме от тези светските хора, но също това трябва да използваме хикмет за проповед. Това е важно, че човек да неговите думи и работи, дела да бъдат единни. Каквото казвате, това да работи, така да работите. Знание тогава ще излиза от устата, тогава ще действат на другите, когато думите и делата ще станат единни. Обещания Масия, алейхиссалату ва-салам, обръщайки внимание към това, на едно място каза, че много молви и ходжи, казвайки, ставайки на мембрите, казвайки, че те са представители на пророците, те посветват на хората, те казват да не се нямат гордостта, да пазите от греховете, но техните дела, които са, техните работи, които са, които те вършат, може да знаете това, че тези неща не действат на народа. Затова всеки проповед, човек проповед, тогава ще действа негови думи, когато негови думи и дела ще бъдат едини. Когато тези хора ще вършат тези неща, и да казват на другите, преди да казват на другите, самите вършат, тогава този стих в Корана казва, че онези хора в света има такива хора, които казват на другите и самите не вършат тези неща. Трябва да помнете моите думи, че ако разговора на човека не е от съсето и няма сила от неговите дела, тогава те няма да действат. Затова нашия пророк, салаллаху алейхи ва салем, става, че той беше истинския пророк, защото този успех и неговите думи, които действаха, нямаме този пример на друго място в историята на човечеството. Това беше заради това, че неговите думи и дела бяха едини. Той каза, трябва да помнете, посветвайки на нас, че само думите няма да дадат полза, докато няма дела с това. И Бог няма да ги приема тези неща. Затова Бог каза, и така и той каза, че един вярващ да има само един свят. И един, той е много далеч от измама и от страх. Винаги това да казвате, който вие вършете. Така да пример давете, както последователите дадоха. И вървайки по техния път, трябва да бъдете твърди. На друго място той посветвайки каза, че защитата за исляма и да показвате истината за исляма, най-първо да показвате, че вие да бъдете пример, че вие сте истинските мусулмани. И друго нещо е, че красотата на исляма да разпоснявате в света. Най-първо дадете пример от своите дела, след това да проповядвате на учението на исляма в света. За проповед най-трябва първо да им пречистите себе си, да имате едно истинския вярващ, пример за истинския вярващ. Тогава хората наистина ще се обръщат към вас. Гледайки този пример, хората ще се обръщат. И преди проповед, така ще бъдат отворени пътищата за проповед. Нека Бог чрез нас да ни даде възможността да ние да изпълняваме тези неща. Амин.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ